последния човек дошъл в нашия клас, но пък изпълнителят проект Мило започва. Здравейте всички, аз се казвам Ангелка, много ми е приятно. След малко ще забележите, че предполагам, имам огромен акцент и това е защото съм живяла в Сан-Франциско, Калифорния за 15 години и се преместих преди 2 години, знайки абсолютно почти ни български. Абсолютно, просто научих го чрез майка ми, баща ми, цялото ми семейство и общо взето беше много труден, много труден етап за беше за мен. Реших да си направя този персонален проект и да сравня разликите и приликите от България и Америка, защото са сравнително огромни. В смисъл, направо, просто няма нищо общо с един друг. И първо начало смених си проекта два пъти, защото не бях сигурна в своите умения. И благодарение на Аглика, тя много ми помогна да си открия слабостта. И това е, че съм се преместила от някъде, където съм израснала. Там съм имала приятели, живот, спорт. И още ми става мъчно, когато изобщо мисля за това, защото парче от моето сърце винаги ще е там. Това е място, където въпреки сега малко е развалено, защото са леко така гадни. Това е място, където просто там съм израснала. Това са ми първите ми думи, предполагам, са били там. Мисъл говорила. Това ми беше първият език. Това беше където... That's the place where I call home. Както ви казах, реших да сравня България и Америка. Условията на живота, спорта, училището и да напиша дълга статия, защото доста добре пиша. И в началото на целия процес много се бях паникьосла. Викам, чакай сега, какво ще правя? Викам, не мога да направя това нещо, което исках. Не ми се получи. Майка ми е в Америка, как ще се взема на всичките ресурси, как ще... Мисля, просто много трудно ми се струваше и много се бях притеснила. И най-накрая питаха Глика, какво ще направим тук? Какво ще стане? И тя, консултирахме и тя ми каза, че това ще е най-добрия вариант за мен, защото тъй като съм живяла там, имам много опит. И така, общо взето 3 месеца работих по този проект. Седях по нощи, разбирате ли? Направо! Беше отвратително, понякога дори се събуждах в 3 часа сутринта, викам, чакай моята приятелка, какво прави тя? Викам, за какво мисли тя? Обажда ми се, тя ми проверява някаква информация, за това, което ми трябва, защото необходимо за проекта ми. Писвам там сутринта направо, ставам в 6 часа. Да знаете, аз съм родена в България, просто се преместих там на 9 месеца. Това е общо взето. Това е просто ще видите в някого и защото, въпреки че няма как да прочетете до 11 минути, това казвам ми нещо. И ми предложиха дори пари. Да продължа да пиша за тази програма, която дори не знаех, че съществува. Така е. Много съм доволна от своята статия. Наистина мога да кажа, че съм положила много труд, много усилия, много любов, много... A lot of dedication, time and everything that is in me and everything that I'm capable of is in that. Everything. Аз трябваше да правя видео на училището, но това цялата идея мина през много време и много други идеи. В началото не знаех какво да правя, нямах никаква идея. И аз като едно амбициозно реших да направя уебсайт с музикална библиотека.
на училището и който всеки клас слага някаква музика в този вебсайт и не си я пуска там. С времето разбрах, че там много работа е време и се отказа. И Аглика ми предложи да направя това клипче на училището, при което след малко много време отидох с помощта на Аглика в другата училищна сграда и там трябваше да снимам малко деца. Първият ден нямах никаква идея как да снимам, какво да снимам, какво да търся децата. И в същото време те постоянно ми позираха, при което направих около 50 снимки и 40 от тях изтрих. Следващия път вече имах като сценарий, какво искам да снимам, къде искам да го снимам, как да ги снимам и направих около 200 снимки с 2 часа по-малко работа. После дойде до самата работа, където трябваше да правя самото клипче. И като се седна на това с компютъра, 3, 4, 5, 6, 7, 8 часа, само разглеждане на снимки и отрязване, сглобяване, трябваше после да търся безплатна музика. Много работа, няма право много, няма се причинявам. В началото направих един клип, но и на мен и на Аглика много не хареса. Трябваше да правя втори клип. Времето се взе, че напредна, няма време. И в крайна случай, в крайна краищата, между първия ден, който снимах, успях да някакси започнах да виждам, някакси да усещам снимки, така че ги правя, докато гледам с децата и започнах да се получават по-хубави снимки. Ако може да. Може. Здравейте, аз се казвам Калина и моят персонален проект представлява книжка с легенди и въпроси към тях за децата. Целта ми в този проект беше да запозная днешните деца с мистерията и мъдростта на българския фолклор. Искам те да се свържат своите корени, защото живеем век на технологии, след всеки няма място за това. Още миналата година, когато избирахме проектите, споделих с Аглика любовта ми към легендите и тя ме посъветва да направя книжка с легенди. Процесът беше доста дълъг, след че към тях започна още лятото. Първоначалната ни идея беше да направим книжка с легенди за пещерите, но не успях да събера достатъчно легенди за цяла книжка. И трябваше да намерим някакъв друг начин. След това минахме през легенди за София. Пак не успяхме да съберем достатъчно. И накрая събрахме легенди за празниците, като например Цветница и Голден. Има и легенди за Куковицата. Снимките, които виждате, са рисунки от сестра ми. Тя се вдъхнови от легендите и реши да нарисува. Страстта ми към тях идва още от детството ми. Още когато бях малка и обикарахме из България с баби и дядо ми. И тогава те ме запалиха по тях. Цяло това е. Аз съм първият Боян. Още два мума. Да, моят проект беше да се науча да бъда диджей. Първоначално не беше това. Първоначално идеята беше
да направя парти, т.е. да бъда хоста на партито на фашинга. Но с времето и с ученето нещата не се развиха по този план. И трябваше да се пълни идеята и в крайна сметка се оказа, че избрах да се науча да бъда диджей. И трябваше да тествам тези мои умения чрез правене на партита. Трябваше да бъда първоначално 3, но в последствие, заради липса на време, станаха 2. Едно за 6-ти клас и 7-ми, и едно за 8-ми, 9-ти, 11-ти и 10-ти клас. За тези партита преди тях имах няколко пробни с 6-ти клас, които доста ми помогнаха за това да се обогатя като знания, като какво харесва публиката, какво не харесва, да се науча от грешките си и така нататък. Идеята ми дойде от... Първоначално нямах абсолютно никаква идея какъв да ми бъде проекта. И започнах от това, обичам музика. И имаше извънкласни занимания с моят супервайзър в банката, които се бяха насочени за това да научи деца да използват диджей, екипировка, оборудване. Започнах да се занимавам с него и така в крайна сметка успях да направя мой финален продукт. На края на партито, за колко време имаше и на двете партито имаше награди, които доста мотивираха децата да се съвладават. Доста.